Така ли здравейте, захарчета? Здравейте, захарчета. Здравейте и добре дошли. Не, това да импровизира. В третото. Не, знаеш какво? Здравейте и добре дошли в трети епизод на Захарчета питат. Някоя важна и известна за нас личност отговаря. В днешният епизод ще представим една личност, която в последните години се изявява доста като пътешественик. Пътува из цялата страна и не се прибира, общо взето. Абе, аз тук бих казала из целия свят. Да, из целия свят. Доста интересна личност и е супер хепи. Хинт, хинт. Хинт. Ами аз предлагам, нека представим Хепи Ванче! Минутки, давай! Ваня се притеснява да влезе, смятайте, взели сте и страха. Здравейте, захарчета! Как сме? Чудесно, Да, не благодаря. въпросите. Супер. Аз всеки път... Топличко е. Аз всеки път подавам този въпрос и въпреки, че не е от въпросите, пак казвам, Ваня, ти имала ли си лексиконче? Имала съм лексиконче и то даже доста. Точно това си говорихме сега с част от дечицата и аз им обяснявах какво всъщност е лексикон, защото вие сте прекалено малки, за да знаете. И освен лексикон имах и мисленик. Не знам дали се сещате за него. Мисленика, това беше много важно за нас, защото точно на вашата възраст си харесвахме разни момченца за гаджета. И в една тетрадка се пишеха имената на всички от класа и се раздаваше и така виждахме кой пише, какво казва за теб. Сладоранка, готине, разбираш ли? Да, И много после хватка. четеш, да видиш кой го е казал. И евентуално знаеш кой ти харесва. Интересно. То така е тъпо. Или няма драма? Знаеш да се чудиш, няма драма, точно. Не знам. Вие явно ви харесва драмата. То в днешно време. По-добре да сме хепи. Аз предлагам да започваме с въпросите. Госпожо. Кога си по-активна? Сутрин или вечер? Аз ли? Ми честно ти кажа, май вечер. Защо? Ми не знам, защото сутрин зависи каква рутина имам и къде съм всъщност. Ако съм ангажирана през целия ден, честно да ти кажа, съм 24/7 в повечето случаи. При мен всъщност не е на сутрин и вечер, ами е на 24/7. Или съм 24 часа активна, или съм дезактивна. Да. Ясно. Сподели с нас една песен, която те кара да танцуваш. Кога я чу за първи път? Сещате ли се моята песничка? Ти можеш да я пуснеш после като това I'm so happy. Сещате ли се? So happy! Еми това си ми е запазена марка и тя ми дойде веднага. Ама тя е сравнително нова песен. А преди тази песен... Не, просто той написа след като разбра за Хепи Ванче и той реши да създаде тази прекрасна песен, за да има аз на какво да танцувам. Ясно. Ясно. Професионализъм от всякъде. Аз съм. Какво предпочиташ, спортни или официални обувки? Бързоходки. Спортни обувки задължително много ми е трудно да хода на топчета, въпреки че като обуеш топче се чувстваш наистина така по-изискана дама. В повечето случаи, когато го правя, седа. Просто съм седнала и показвам готин глезен, защото като стана права не мога да направя 3 крачки. Това е общо заето. Значи искаш да кажеш, че Хепи Ванче не може да спортува на висок ток. Вие сега искате да ме предизвикате ли? Да. Със сигурност мога да направя 20 лицеви на високи токчета, но да избягам 100 метра в спринт едва ли. Но ако се наложи за кауза, бих го направила. Колко ти смешно. Това е идея. Да, Идея е. Добре. Аз само ще помоля пак Ваня, дигни обувките все пак да ги видим, че ни реже кадъра. Топ! Ето! Софийска банчка или испанска паела? Значи, ако съм в Испания, със сигурност ще е софийска баничка, обаче ако съм си тук, честно ти кажа, падам си доста по средиземноморската кухня, така че да. Сега може би паеля. Видиш ли, защото съм във фермата. Моя въпрос, къде се завръщаш винаги? Къде е твоето вкъщи? Вкъщи си е вкъщи, естествено, че винаги се завръщам в България. И честно да ви кажа, колкото повече пътуваш навън, толкова повече искаш да си се връщаш вкъщи. вкъщи, да. Да, така оценяваш нещата. Добре.
На колко години ти беше първата целувка? Ето, отиваме към тежките въпроси. Това е истински лексикон. Леле хора, тук ме върнахте много назад във времето. Не, Но аз знаете ли какво? Сега не знам за какви целувки си говорите вие на вашата възраст. Спомням си, че като малки в училище, може би ти на колко си години? На 10. А сега де? Значи аз съм била сигурно на... Ние играехме на подаръци. Да. Подаръци, не го ли знаете това? Имаше едно, дето на ухо си казваш кой ти е подаръка и друг ти казва какво да направиш и в повечето случаи искахме да ти се падне момченцето, дето харесваш от другия клас и се целувахме по бузите. Ма това не знам дали се брои. Ако се брои, значи сигурно то тая възраст 10-12. Така, ще включа нещо. Цвети, която виждате от ляво, е госпожа и тя сега тук е хубаво да каже, хубави ли са тия подаръци, когато си преподавател и отговаряш за... Не, аз ще кажа по една друга игра. На шише. Да. Знам го на шише. И на шише сме играли, ама то и като ти се завърти шишето, ще вземе да ти се падне някой, дет не си харесва. Между другото, спомните ли си в моята първата фермата 6? Една от игрите, първите, които играхме, беше на шише. И тогава ми се падна Петър срещу мене и заедно правихме лицеви опори. Аз си го спомням и тогава исках той да ми се падне. Аз не знам Захари, ама младите Захари. Ива, вие по морето играете ли на такива ретро игри? Ретро Не. игри. А на какви игри се играе сега, когато не са ретро? Волейбол, например, във вода. И всъщност, ако си харесал някой, гледаш да го оцелиш или му подаваш само на него топката. Само на него. За да ето, виждате ли, това е тип шише или подарък, той да разбере, че тук има някакъв интерес. Да. аз си го взема. Интересно. Добре, моят въпрос, с коя личност искаш да се запознаеш най-много? Това е интересно. Като известна личност, неизвестна личност. Знаеш ли, че никога не съм се замислила всъщност? И сега ми е много трудно да ти отговоря. Не знам, аз някак си не... Да, някой, на който примерно продължавам или ми е идол. Не знам ли. На този етап дори не мога да ти отговоря, ще изгубиме много време да се замислиш. Щях да ти кажа Христо Стоичков, аз си го познавам вече. И той е достатъчно готин. Добре, може да не е българска личност. Може да не е. Сега нищо не ми хрумва, честно да ти кажа. Трябва да се позамисля. Лили, Крис Еванс. Щом няма отговор, Крис Еванс. Това е за гласа, да. За какво мечтаеш? Мечтая, както всички знаете, за една споделена любов и за едно голямо, сплотено, готино семейство. И да си видваме на рождените дни, да си играеме, да сме много и да се возиме тук на язовира с каяци. Всякакви такива неща. В смисъл, видяла съм, пътувала съм, жадувала съм за толкова много неща, които съм постигнала, така че това е единственото нещо, за което мечтая сега. И да сме здрави. Да, естествено, няма как да се спрем. В смисъл, гониме някакви мечти, обаче не спираме да ги чакаме, просто да резаем. Смело. Следващия въпрос. Къде отиваш, когато искаш да останеш сама със себе си? Честно ти кажа, Кътче местенце. ако седа сама със себе си вкъщи, не е окей, защото както знаете, колкото и да съм хепи, колкото и да искам всички да сме хепи, винаги всеки има такива моменти малко на сдухване, модерен тинейджърски език. Обаче в повечето случаи съм забелязала, че трябва да е свързано нещо с спорт, някаква активност. Дали ще отидеш да се разхождаш сред природата, дали ще отидеш да правиш някакъв активен спорт или йога, задължително трябва да има движение. Не те свърта на едно място. Не, ма така създаваш някакъв съвсем друг хормон и изведнъж пак ставаш щастлив. Правиш нещо за себе си. Има хора, които примерно пък танцуват. Да. Като нашата Илянка. Нашата Илянка. Предишните епизоди. Да, търсиш начин така да има някакво раздвижване и то после се нареждат нещата. Но като цяло, в повечето случаи, бъдейки сама, не мога да съм сама. Трябва да правя нещо или да съм с някой. По-скоро ние разбрахме с този въпрос, че Хепи Ванча кара емо фази също, като се затвори вкъщи сама. Да. По-добре да не съм сама. В колко страни си пила чай или бира? Колко страни? Да. Реално, значи в колко страни съм била. Скоро ми се наложи да ги преброя всъщност и са над 50, може би са над 60 вече. Със сигурност там съм пила бира, за чай не мога да ти гарантирам. Но да, нещо такова, около 60 са може би. Последната, в която беше? Последната, в която бях, беше Намибия,
което е нещо уникално за мене. И Усещам се. е страхотно. Усещам Още такива се снимките. пътешествия, да, ме очакват. Най-хубавото беше, че вече не пътешествах, просто защото ми харесва да пътешествам, ами беше като работа. Реално това, което сега в момента правя, освен че създаваме този прекрасен бранд, който е готин, защото е с кауза. И вода групи на такива далечни дестинации. Реално съм Хепи Ванче, пътешественика като професия. Това е да си обичаш Много яко, работата. много. И така, последното беше Намибия, но по работа съчетано с... Като стана въпрос за тези даун, така наречени фази от живота, кажи ни за онзи път в живота си, в който почти си се отказала от нещо, но след това си успяла да го превъзмогнеш и довършиш. А сега де. Вярваш ли ми, че като... Аз не съм се замислила за тези неща. Явно... Не му обръщам чак такова внимание. Сега трябва да се замисля. Явно си спомням наистина, в повечето случаи си спомням повече готините моменти. И сега трябва да се замисля за някакъв такъв момент. Не бе, аз съм щастлива с всичко. Най-скорошния със сигурност е, като се бях сдухала тук, покрай втората ферма, как ме третираха, ама в крайна сметка си се събрах, намерих положителните неща, които ме правят щастлива, като готините хора, с които се запознах, Рошко. Може би това, но и това не го асоциирам с нещо неприятно, ами повече с какво ми е донесло. Като запознанства, като положителни емоции. Да, Това е хубаво. наистина, ще ми трябва много време да ти кажа нещо негативно. Нека не губим време. Да. Кое е най-важното нещо, което ти се е случвало в живота? А сега де? Според мен е, че съм се родила, бе, човек. Това е най-важното. Оттам нататък всичко просто си се случва от само себе си. Всеки си изгражда по някакъв начин пътя, следва го. Да, благодаря на нашите, че са се погрижили Хепи Ванче да съществува. Малко или много оттам нататък. Да. Хубави неща. И фермата е готина. Аз преди това си имам такива едни други пътища, прекрасни. Но всичко е било с много риск, с много усилия. Ето после пък как срещнах вас. Така че само може да сме благодарни и да сме готови за нови такива Доста интересна емоции. история, как ни срещна. Да. Да, но човек трябва да е отворен и трябва винаги да търси, да пита, да иска, Да, всъщност тук мечтае. аз искам да се включа. Ние от Диабет без страх се свързахме с Ваня, защото Ива, която виждате от ваше дясно, нали Ива, беше страшно голям фен на Ваня и искахме просто да й направи поздрав. Инстаграм, Фейсбук, поздрав, който да я зарадваме. А то стана така, че Ваня е вече с нас сума ти време и ни помага за много неща. Беше на коледния ни базар с нас, дойде и танцувахме чоп банана в захарната ни къщичка. Ваня е от сума ти време с нас и Ваня прави страхотни неща за захарчетата. Ние успяхме да си я захаросаме отдавна. Само секунда. Аз и това, ама после ще го... Това е важно да го споделим. Нали знаете, че освен всички неща, които правиме заедно, аз много исках винаги да си създам бранд, хаштаг Бъди Хепи, за да са хепи хората, не да са хепи Ванче, ами да са щастливи. Между другото се получава, защото много хора си купуват тениските и си ги носят, като пътешестват, си ги взимат с тях, като са в някакво такова малко по-криво настроение, си ги обличат, за да се усмихнат. Най-хубавото е, че точно този модел го създадохме с кауза и продавахме тези тениски. С 15% отиваха за вас, захарчета, Диабет без страх. Това се случи там април, май месец около Великден. После лятото ги поставихме нещата. Обаче всеки, който си поръчваше тениска, продължаваше да е с кауза. И най-накрая имах възможността да преброя. Оказа се, че сме продали 75 тениски с кауза и тук с вашия рождения ден са паричките, които сме събрали. Което пак е много готина цифра. Не знам дали да я казвам, ние после ще си направим едно документ. Не мисля, че е важно. Това е най-хубавото, че хората, освен че искат да са хепи, искат и да са полезни. Значи да си захарче е да си хепи. Ей, как го свързахме. Да. Супер. Айде да продължим обаче с въпросите. После ще те гушкаме. Сега тук малко по-формални да сме. Един типичен въпрос от лексикон. Това, кое ти е любимото животно? И виждаш в него свои черти.
Оле, виждаш ли свои черти. Ми то типично лексиконски отговор куче. Примерно, предпочитам кучето пред котката, ама гушка ми котки. Но като цяло гледаме да не се организираме около котките, защото тогава вече става опасно. Видиш ли моята възраст. Та нека кажем, че е куче. Еми да, виждаш и свои черти. Ми те са такива нелюбовилни, обичат да ги гушкат, аз обичам да ме гушкат, верни приятели са, аз съм верен приятел. Коя порода куче си значи? Сега порода куче. Всички порода кучета. Джак Ръсъл. Да, защото той е такова штуричко, Джак Ръсълчето. Абе, сега не знам. Най-хепи кучето, измислете кое и... Ей, кучето на маската. Джак Ръсъл. Добре. Давайте, деца. На От вас? какво те е страх? Страх ме и това винаги съм отговаряла на този въпрос. Остави ги всичките там вличоги, паяци и работи. Се ми е тая. Не обичам хлебарки, ама не ме е страх от тях. Страх ме е от самотата хора. От това най-много ме е страх. Не искам никога да оставам сама. Никога. Това от топи всички можем да кажем покрай COVID, че е най-ужасното нещо, за който и да е било, но във всеки епизод казваме на нашите гости, задаваме този последен въпрос, че ти вече си наше захарче и то, както каза, Няма гласът какво зад да те е страх. Да, от много време няма от какво да те е страх, ние сме с тебе и именно и оттам идва мотото, никога Никога никой заради нищо не е сам. Вече захароса няма измъкване. Няма самота, ще ти сме на главата. Благодаря ви. Колкото и да не искаш, ще се качваме на главата. Това е. Да се качвате и аз с удоволствие ще ви приемам на моята глава. Така, сега аз да се включа малко пак зад кадър. Ние в момента, както виждате, не сме в захарната къщичка. Намираме се на фермата 8, благодарение на Ваня и празнуваме 8-я ни рожден ден. Така че да си пожелаем все повече такива приятели като Ваня, които са хепи и ни радват, нали деца? Да. Какво беше? Последвайте ни! Последвайте, Инстаграм, Фейсбук, лайквайте видеята, деляйте. последвайте и Ваня и бъдете хепи. Айде сега, вместо захар, бъди хепи! Бъди хепи!